Иван Чергев, отново се завърнахте в Казанлък. Как се чувствате? Добре върви подготовката. Радвам се, че добре върви отбора. Според вас, какви ще бъдат целите на Розова долина в пролетния полусезон? Целите са основно да обиграваме отбора и да растат младите момичета. Доволен ли сте от такава проверка с юношите на Розова долина? Очаквахме отбора на Карлово, не дойдоха. Важното е, че се натварихме и има полза от цялата работа. Първия матч с Созопол. Очаквания за него? Тежък матч, излизаме да играем футбол, пък каквото стане. За победа 100%. Имаше треньорска рокада в Розова долина. Какво мислите за новия треньор? Сашо младо момиче разбира. Важното е, че отбора върви добре. Кой ще е треньор, няма голямо значение.